Кметът на Враца Калин Каменов направи публичен отчет за мандата си и раздаде луксозни рекламни материали на врачани. Това бе и един от засегнатите въпроси на днешната редовна общинска сесия. Светлин Герасимов поздрави екипа за дейността и добави: много добра пиар стратегия за неформалното започване на вашата кампания, но защо не се назовават нещата с истинските им имена? Според общинският съветник се поднася неточна информация. Защо не се казва нищо за компрометираните проекти, като става въпрос за сградата в училище Христо Ботев, нищо не се казва. Поднася се нещо, което не е точно така. А въпросът на Герасимов, както и от граждани в социалните мрежи, бе: по какъв начин е финансирано мероприятията и материалите за този отчет? Ако това е от общинския бюджет, с какви средства е финансиран и колко струва той? Заместник-кметът на община Враца Мария Попова не успя да даде ясен отговор, но уточни, че в публичният отчет са посочени само дейности, които са изпълнени. По отношение на финансирането на тази брошура, парите са, да кажем, като сравнение, за да може да стане ясно на всички, два пъти по-малко като стойност от отчета, който е платил предшественика на господин Каменов, и в два пъти по-голямо количество, отколкото са разпечатани предишния мандат. Точно за това казах PR стратегия, защото много от проектите са изпълнени през този мандат, но не са на този мандат. И става визирам републиканската пътна мрежа, покрай речен булевард и други такива проекти. Попова заяви, че гражданите сами могат да преценят какво е изпълнено през мандата на Каменов, но всичко това е с подкрепата на Общински съвет Враца и би следвало всеки съветник да го приеме като личен отчет.